Само 43 000 евро за този слънчев едностаен апартамент с АК-16, индивидуални партиди за ток и вода и фронтална гледка към басейна на комплекс Silver Mountain. А сега, нека да ви го покажа. Представям ви един апартамент с обща площ от близо 48 квадратни метра и панорамна гледка към басейна на комплекса. Апартаментът е с южно изложение, изключително слънчев и се намира в сграда С на 4-ти етаж от общо 5. Разполага сходно антре, просторна дневна с достатъчно място за кухня, трапезария и спална зона. Имотът се предава с положен ламинат, боядисани стени и тавани, както и напълно завършена баня. Комплекс Silver Mountain е с АК-16, издаден през 2025 година. Състои се от 12 отделни корпуса, всеки със собствен асансьор. Разполага с над 3 декара озеленен двор, голям външен басейн, детска площадка, 3 барбекю зони, много зелени площи и просторен паркинг с място за над 250 автомобила. Само 43 000 евро за апартамент с АК-16, южно изложение и фронтална гледка към басейна на комплекса. Огледи се провеждат всеки ден, включително събота и неделя. Инвести Банско не е брокерска агенция, а най-големият инвеститор на недвижими имоти в района на Банско, Разлог и Добринище. Затова, когато купувате от нас, не дължите комисионна. За повече информация посетете сайта ни investinbansko.com.